стане в самото начало, понеже тогава нали, самите нарушители не бяха разбрали, че има охрана и така нататък и си нали, позволяваха така по-чести набези. Това, което забелязахме в началото, когато почнахме да задържаме реално лица и когато с колегите от горското им отнемахме каруците, е, че първо тях не ги е страх от това да им отнемеш каруцата с материала, по-скоро ги е страх да им отнемеш коня. И второ, когато ние с колегите от полицията и горското констатираме, че човека Хикс е нарушил по някакъв начин закона, отсякал е незаконно дърва и нали всичко това нещо го пишем, прокурора връща до съдебното с, мисля, че констатация от сорта на, че материалната щета е в размер на 50-60 лева. Което ме навежда на мисълта, че в момента, в който хванем една каруца и въпросното лице с нея, тая каруца вече е напълнена с дърва, съответно едно или две дървета са изчезнали. Този човек не получава достатъчна санкция за това, което е извършил, обаче дърветата вече ги няма. И затова предприехме следното действие, че ние просто в районите, в които по договор охраняваме, не пускаме празни каруци да влизат. И по този начин се стремим да реално да спасим дърветата, защото видяхме, че да ги хванем с пълни каруци довежда до едно отнемане на каруци и едно никво наказание в рамките на 100-200 лева, нямам идея. Те на всичкото отгоре, тия каруци не са нищо ценно, те винаги могат да се набавят нови. Обаче дърветата ги няма, разбирате, те са отсечени. Затова просто празни каруци покрай наш пост не пускаме да минават и ги връщаме в квартала. В момента момчетата всеки ден ми се обаждат и ми докладват, че имаме минимум по 4-5 върнати каруци празни. Сега, дали те ще заобиколят и ще идат на някакво по-далечно място? Най-вероятно е така, защото аз не мисля, че те ще се приберат вкъщи, след като ние ги върнем. Но, нали, разберете, че ние имаме някакъв район по договор, в който се стремим да работим. Разбира се, че ако близо до този район видим някакво нарушение, няма да бездействаме. Това е абсурд, защото аз лично, както и вие, съм гражданин на града и ние сме частна фирма и се стремим с каквото можем да помогнем. Но, общо взето, ние когато задържим някой, сигнализираме на полиция, сигнализираме на горско, те идват, арестува се дарения човек и след като ние го предадем на прокурора, вече дърветата ги няма, пък той понася санкция 50-100 лева. Аз не мисля, че 50-100 лева се изравняват на 30-40 години, време в което това дърво ще порасте. И затова това, което сме предприели, е просто да не ги пускаме празни навътре. За мен празна каруца в гората не трябва да влиза, ако има пълна каруца, трябва да се взима коня. И вече оттам нататък, какво наказание ще понесе човек, аз не знам как може да се промени. Мен е много интересно, ако един българин тръгне да сече незаконно, какво ще се случи, ако този човек има собственост. Това ми е много интересно. Не знам какво ще се случи тогава.